Георги Георгиев от Боец. Георги... Е тук. Мога ли вече да говоря? Всичко наред ли е? В ефир ли сме? Пълно мълчание. Да не е дошла прокуратурата нещо. Или бяга. Георги Георгиев от Боец е тук. Венелин Иванов също е от Боец. Идвате от площада. Как е положението? Особено в светлината на решението на правителството на САЩ да направи безпрецедентно разобличение на корупционната мрежа в България, начало с Делян Пеевски. Светло е. Светло е днес. Този поначало от сутринта мрачен ден, пък стана, завърши много, много светло. Честит празник на всички българи. Истински празник е днес. 2 юни. Той не е празник. Той е траурен ден, ама поне е да сведем глави. Няма страх глава, която... Светъл ден. И гледайки назад в миналото, да, а и гледайки и в бъдещето. Люба, за първи път си позволявам в това студио да се обърна на малко име, да си говорим на ти. Макар че сигурно гостувам повече от 10 пъти. С благодарност към екипа го казвам, но си позволявам да го кажа, защото с хора, които са ме записвали лично, ги чувствам много близки, като лични приятели. Някак ми е лицемерно да си говорим на вие, след като са ни слушали заедно. И тук, извън хумора, ето ги първите две имена, които вече официално могат да бъдат съобщени, като подслушвани. Това са моето име, Георги Георгиев от Боец и журналистката Люба Колези. А защо официално? Аз... Ами, защото аз също... нямам официално потвърждение. Аз казах, аз искам вече официалното потвърждение, доказателства. За доказателства трябва да ги дадат институциите. И може би и заедно, но аз със сигурност се обръщам към министър Рашков с конкретния въпрос, господин Рашков. Вярно ли е, че аз, Георги Георгиев, председател на Сдружение Боец и журналиста Люба Колезич, сме двама от групата подслушване? Добре, аз се надявам, че все пак информация и доказателства са запазени. Да. Иначе прокурорите и следователите нямаше да нахлуят така в националната полиция. Те дадоха най-голямото доказателство, че това, че това е вярно. Истина. Най-голямото, най-силното доказателство. Което е много печално е от друга страна, че това може да се разиграва, че да се подплашват и да се да се удрят полицейски служители, някои от които разбирам, че са все още честни хора. Но слава Богу, както казахме, лавината тръгна. Лавината тръгна. Дори в коментарите, които слушах по пътя към студиото за решението на правителството на САЩ, е, че такова безпрецедентно голямо разобличение не се е случвало в страна от Европейския съюз. 64 юридически лица са ударени покрай Пеевски, Васил Бошков, Илко Желясков и останалите. Там Александър Манолев. Това да рекомен светъл този ден. Това наистина е едно изсветляване огромно. За първи път, публично, официално, и закона на Магницки, както се подиграваха някои, че никога не се задейства, задейства се закона Магницки. За българската корупция. Да. Крайно време е да господин Гешев, който е индиректно обвинен в съдействие за тази корупция, и господин Цацаров, by the way, да си върне. Не бива да го забравяме и тази корпулентна фигура на протестиращите вече са пред Висшия съдебен съвет. И докато е Гешев, мислех в края на предаването, но те моля да ми позволиш само 10 секунди. Идваме от съдебната палата, там поздравихме всички граждани и Боец заявихме, и аз призовах нашите приятели от Инициатива Правосъдие за всеки, Демократична България, от партията на Слави Трифонов, от Ровно трио, Майя Манолова, всички от следващата сряда, от 9 часа сутринта, да започнем едно ежедневно, не казвам денонощно, защото няма нужда да стои през нощта. От следващата сряда. От следващата сряда, от сутринта, 9 юни от 9 часа, ежедневна блокада на съдебната палата с цел да не допускаме Гешев в сградата. Институцията ще продължава да работи, няма да пречим на гражданите. Това мястото на прокуратурата не е в съдебната палата. Този човек повече няма да скверни съдебната палата. Ние, гражданите, ще отидем там, за да го спрем. Да отстраним това Гешев вън. Така обявявам от днес и анонсирам тази инициатива и се надяваме заедно всички тези сили, организации и граждани да успеем да го направим. Аз се чудя каква реакция ще има Висшия съдебен съвет, който всъщност има прерогативите и възможностите. Който избра Гешев. Да, който избра Гешев, но той може да поиска неговия импичмент. Само той. Ами не е само той. Може и Гешев да си подаде оставка. Надявам се, че тук най-сетне здравия разум ще започне да
да бъде реабилитиран по лека-лека. Дайте сега да говорим за вашето разследване, така, съвместно с BIRD.BG, разследващия сайт. BIRD.BG, за това, което вие търсихте по реализацията на така наречения Балкански поток, който всъщност е Турски поток, който е Руски поток, и Боец бяхте първите, които проследиха как този поток обслужва изцяло небългарски интерес. Да, да, да. Сега какво се случи с това разследване? Ами, да кажем, първите сме от тези, които започнахме с гражданските инспекции на място. Отивайки там, още преди почти година вече стана, отивайки там, ми показаха изкадри. Иначе, заедно споредно с нас, дори преди нас, имаше и други медии, нали, които са работили по тази тема и са изнасяли, то не е малко информация. Но, така, без излишна скромност, Боец имаме нашата заслуга, това да влезе в фокуса на общество, на медии, на институции. Темата за турски, руски, какъвто искате, проект, но ние го нарекохме най-общото име грабеж за 3 милиарда лева. Най-новото, последното, което е, заедно с нашите приятели от Бърта, миналата година заедно с нас бяха там и Биво, там бяха и Булфото, нали, и други, да, медии, които документираха случващото се. Това, което имаме сега, е може би най-автентичното, защото показвахме отвън до сега кадри какво се случва, а сега вече показваме и отвътре. Имаме хора как? Отвътре от системата. Служители на Аркад, по-точно, бивши служители, съвсем доскоро, работили към Аркад. Български служители. Да, това са български граждани, които са служители на Аркад, които излизат сега и започват да говорят за това, което се е случило по време на строителството. Аз така и не можах да разбера защо саудитска фирма беше нагърбана с този строеж и със съгласието на българското правителство. Вие ориентирахте ли се в това, Венелина? Но да, това беше един прикрит стремеж. Аз печели конкурс, казва Жоро Леванто. Да, имаше оспорване. Имаше оспорване. И руснаците намериха задачно под прикритието на Саудитска Арабия, саудитска фирма, да прокарат своите интереси тук строителството, цялото строителство за 3 милиарда лева. А защо казвате руснаците все пак? Вие го твърдяхте по времето на вашите граждански инспекции, но това сигурно ли е? Ами аз съм очевидец съм при нашите инспекции, че в Брусарци, примерно, излезе един руски военен с камуфлажна униформа, която ни попречи да влезе на Жор, попречи и на Марченко. Точно. Да влезе в базата. Спомням дори, се. Дори руска охрана си бяха усилили. Не само руски работници, руски фирми, изпълнители, руска техника, руски тръби, а и руска охрана. Сега обаче... Извинявай, Денко. Да, благодаря. Сега обаче имаме допълнителен акцент. Тоест, до сега показахме изпълнителите. Сега имаме вече документи и доказателства за това, че от самото начало руските интереси са стояли зад Аркад. Аркад е, както всички предполагахме, дори го казахме, Аркад е фасадата. На Борисов му трябваше един такъв параван голям и той го намери достатъчно далече, този параван, Саудитска Арабия, който да постави пред лицето на Кремъл, за да може да го скрие. Той трябваше достатъчно голям да бъде. Сега имаме доказателства и дори документални за това, че зад Аркад стоят руски интереси. Конкретни руски фирми. Ама вие имате и запис, доколкото разбирам. Кои са вашите анонимни свидетели? Защото разбирам, че са анонимни. Анонимни са към момента за публиката, но това са служители на средно и високо ниво в Аркад. На ниво менеджерско. Да, да участват в този. Те са работили, да, те са работили по време на строежа, по време на цялото строителство. А вие ли ги намерихте, Венко, или те ви потърсиха? Не, явно те са ни потърсили. Явно те са ни потърсили. И са пожелали да свидетелство. Нека да пуснем една част. Добре, от този запис, който сте направили заедно. Тя казвате малка част, да, защото записът е голям. Още се обработва, но на този запис се вижда, че човек е с скрито лице, променен глас, а вие и Димитър Стоянов, колегата от Бърт, записвате. И да чуем какво казва този човек, което е малък отказ от един голям запис, който ще бъде готов в следващите дни. Нали така? Когато проекта приключи, всички български, или повечето всъщност, повечето от българските работници бяха съкратени и на работа останаха само украинци и руснаци.
нещо лично за мен, което беше потресаващо, защото аз имам информация как се случват нещата в техните държави и знам, че там е невъзможно в една фирма, която работи на местно ниво, повечето служители да бъдат чужденци. А знаете ли каква е съдбата на българските работници към този момент? Тези, които са били съкратени или уволнени? Изхвърлиха ги посред зима на улицата. Бяхме принуждавани да подписваме договори, които са на 8-часова работна седмица, както си е нормално по българското законодателство. А бяхме принудени да работим по 60 часа, което са в това число по 10 часа на ден, в това число и съботата, дори и повече, когато се е налагало. Съответно, този извънреден труд не ни беше заплащан и се правеха целенасочени усилия това, нали, това не беше случайност, правеха целенасочени усилия това да се прикрие, трябваше да изпращаме оригиналите на така наречените таймшитове, работните, където се отразява колко сме работили, да изпращаме оригиналите в офиса, за да не остават никаква следа действително колко сме работили. Значи имаме нарушение на трудовото законодателство. Чуждестранни компании, които работят в България, са нарушавали българското трудово законодателство. Така ли да го разбираме? Точно така. При това съвсем целенасочено, освен неплащането на овъртайма и на извънредния труд, и самите заплати бяха формирани по такъв начин, че всички се водиха официално на минимална заплата. Това, което получават реално, беше записано като какви ли не неща от типа на бонуси за някакви бонуси, някакви пари за дрехи, пари за транспорт, пари за не знам си какво. Така че да не може, да не, нали, ако човек се разболее или излезе в отпуска, нали, реално ще да получава само минималната за длъжността си заплата. До тук, нали? Това е за сега. А какви са, с две думи казано, по-страшните неща, които се научават от вашия дълъг запис? Кое е най-шокиращото? Тук чуваме само една от темите, която се засяга. Нали, това е за българските работници. Нали, хилядите работни места, които Борисов анонсираше, оказа се, че това са шепа българи. Шепа българи, които дори накрая са измамени и изхвърлени, както той каза, посред зима, изхвърлени на улицата с неплатени заплати, неизплатени обезщетения. Една от причините тези хора към момента все още да крият лицата си, макар че съм сигурен, че много скоро те ще изгледат с имената и лицата си, е защото се водят дела в момента, десетки дела, срещу Аркад заради неизплатени обезщетения и неизплатени заплати към българските граждани, които са работили по този проект. Втората тема – руските връзки. То тя всъщност е изключително важна. Това е една от основните. Имаме документи, които не знам дали има готовност екипа да покаже. Да, един мисля, документ, че имаме. Колега банков документ, Албанков, който показва, да. Доказва, че Аркад плащат, превеждат таксите за визите, за престоя на руските работници, на руска фирма на територията на България. Големият въпрос е, защо Аркад ще плаща тези такси, нали, за визите на тия хора? Нали, това пряко доказа връзката между тази руска компания, чийто собственик е гражданин на Руската федерация, нали, това е руски гражданин, който от самото начало тези наши източници, хората с които разговарят, твърдяха, че точно тази конкретна фирма стои на най-високо ниво зад Аркад, че това е основният оператор на целия проект през цялото време на изпълнението. Докато разиграваме цирковете с разбита шпионска руска мрежа, всъщност руският интерес съвсем ясно се проектира тук, нали? Така разбирам аз. Ами, Вени беше свидетел, че през цялото време десетки инспекции ние направихме там на място. Нито един представител на българска институция не видяхме. Не. Това ще бъде потвърдено от тези хора. Нито един представител на българска институция. Знаете ли какво ни казаха? Видяхме един цирк. Буквално цирк. Една театрална постановка. Знайки, че ние ще бъдем в еди кой си участък, там групата на боец и другите наши приятели, те бяха подарили една поредица чисто нови машини. Български камиони. Български камиони, които дори седалките, нейлонна седалките не беше махнат. Какво означава това? Просто искаха да докажат по най-левашкия начин, че български фирми участват. Че българска техника участва.
Но всъщност се оказа след това, че всичко е изхвърлено. Те бяха наказани, тази фирма бяха наказани по наш сигнал. Оказа се, Люба, че наистина това е чиста бутафория. Всички тия камиони, машина, техника, които бяха докарани там, за да покажат. Ние им свалихме номерата и сезирахме ОЛАФ и се оказа, че това са машини закупени по програма енергийна ефективност и те нямат право да напускат обектите, по които са закупени. А това са примерно конкретна кариера. Тази машина може да работи само в тази кариера. Няма място на Турски поток. Машини, тоест, това все машини пак се закупени, прави с височайше благоволение. Абсолютно. С европейски средства. И ОЛАФ и Брюксел санкционираха тези български компании вече по нашия сигнал. Да. Така. Добре, а още какво показват? Накратко ми кажете документите, за да ви покажа пък какво сега, каза. Да, руската връзка може би е една от най-важните теми. Но по-скоро за нас, за гражданите, има една непомалка. Това е сигурността на този проект. Имаме преки доказателства за това, че след началото на 20-та година е упражнен от най-високо ниво, лично от премиера Борисов и от правителствено ниво, т.е. ресорните министри, натиск върху изпълнителите, а съответно от тях към подизпълнителите, за форсиране на строителството. Поставяме голямата цел. Декември 20-та трябва да бъде завършен този обект. И този форсаж, това бързане се случва за сметка на качеството на изпълнението. Да, вие още тогава което поставя за въпроса за сигурността. И може би новото, което днес можем да кажем, е, че вече имаме сигнали за това, че са започнати ремонти по трасето на Турски поток. Този грабеж за 3 милиарда. Вече в ремонт. И питаме ние. Това институциите трябва да отговорят. Главният секретар на президента, на президентството, Димитър Стоянов, в предаването на Васил Василев "Не се страхувай", което отскоро пак се излъчва по Евроком, каза нещо удивително и поправя цифрата 3 милиарда и половина. Искам да го чуем, защото това е сигнал пък от президентската институция, че са напълно наясно. Ще направим връзката сега. Да, за каква страхотна схема става дума. Турски поток. Турски поток, изграждането му струва 3,54 милиарда лева. Това са за суми изплатени, които трябва да бъдат изплатени на фирмата Аркад, която строи 1,1 милиарда евро. Това са пари за компресорни станции, два броя допълнителни. Това са за тръби, които свързват потока с компресорната станция Странджа. А всяка една година за следващите 20 ще бъдат необходими по 131 милиона лева за поддръжка на този поток, на Турския поток. Сумарно това е 6,2 милиарда лева. Нетната печалба, която се очаква, е от порядъка на 1,15 милиарда. Годишно? Не. За 20 годишния период. Първите... Значи даваме 6 милиарда и взимаме един. Общо взето така се получава. Ето, вече можете да поправите числото. Да. Грабеж за 6 милиарда. 6 милиарда. След 20 години ще бъдат толкова. Да. Това е просто... Към днешно време. И то приликва 4,5 на 100. Приликва, да. 4,5. Добре, кажете ми последно. Връзката я правя само на 27.10. 20-та година, бой сме сезирали лично господин Радев, т.е. президента Радев, с цялата информация към ония момент. Така че те наистина са запознати с това. Е, очевидно са работили върху темата. Надяваме се. И когато слушам опорките, как те са проруски, проксита и така нататък, точно това доказва точно обратното и много други идеи. Ето шанс, да, наистина да докажат, че това не е вярно. Да. Искам да кажа нещо като свидетел още. Да, последно. Газопроводите, които бяхме там на участъците, много интересно, нямаха никакви подпори отдолу. Имаха талпи. Имам снимки на талпи. Дървени градички. Дървени талпи. Никаква конструкция няма, която да подпира тия... Ами за това Димитър Стоянов посочи тая грандиозна сума за поддръжка. Нали? Най-интересно, аз пророкувам. Направо пророкувам, че в този район, където ние посетихме, там има много високи подпочвени води. Това около Брусарци, където бяха. От Брусарци до границата, особено в района на Грамада, има много високи подпочвени води, където не е направена никаква укрепителна дейност. Абсолютно никаква. Не дай си Боже, в рамките от 5 до 10 години, там ще има страхотна авария.
Просто тръбите няма да издържат налягането на подпочвените води. Това е предупреждение. Това е предупреждение, който има уши да чуе, защото това е сериозна опасност за населението наоколо. Трябва да приключваме. Утре сме в Министерство на енергетиката, заедно с цялата документация, на среща с министъра. Продължаваме темата. Там ще предоставим всичко. А думата схема, която беше чута преди малко, един от нашите източници във видеото казва точно това. Всичко в този проект е схема. От началото до края. Очевидно предстоят развръзки и по тази схема, тема, схема. Но най-важното е, че този газопровод е изцяло не в полза на България. Изцяло, просто изцяло. Няма да имаме никаква... Най-важното е, че лавината тръгна. Лавината тръгна. Сърбия си построиха газопровода безплатно. За наша сметка. Безплатно. Газпром им построи и то, по мои сведения, очаквам да ги потвърдят, за около 1 300 000 000 долара. И то в пресечен терен през Стара планина, 100 км пресечен терен, много по-лошо от нашия. Значи, то, примери, много. Покарчени... Разбрах ви, примери, това много. Беше... Защо е ползвано пристанище Бургас, а не пристанище Варна, например? Да, и това. Пренасенето на цялата тази... Но лавината тръгва и тя вече тръгна. Поздрави за всички граждани в България. Здраве, сили и кураж на всички. Благодаря, Люба. Добре, чакаме развръзки по темата и по вашето разследване с БъртБГ. Продължаваме. Това бяха Георги Георгиев и Венелин Иванов от Сдружение Боец. Продължаваме нататък към Мартин Димитров и Методи Андреев. Двамата от тричленната група за Натиск, които сега ще ни кажат две супер интересни неща. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Предизвестените зулуми в Българската банка за развитие. В ролята на предтечи са бившите депутати Мартин Димитров и Методи Андреев, които преди 5 години сигнализираха за рисковете народна пара да изтече в правилните кесии. И още в този разговор двамата имат решение за проблем, който скоро ще запари под краката ни. Порочната схема за паспортизация на сградите. Градският уредник и джазмените в Банско. Какви интереси стоят зад управленските импровизации на кмета Иван Гадев на тема световно известния джаз фестивал? Говорят доктор Таня Илиева, съпруга на покойния основател на Банско джаз фест и дългогодишен организатор доктор Емил Илиев, както и журналистът от Банкер Мариета Велинова. Заложен е престижът на българското джаз чудо, което е почти на четвърт век. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.